Да, добре дошли на всички на нашия трети модул на маратона Пътят към твоето ново начало. С вас е Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие. С мен е Мирка, на която ще дам възможност да се представи. И след това ще представя аз моята тема, която ще бъде в рамките на около час. И след това имаме и темата на Мирка. Така, Мирка, заповядай. Да, благодаря ти. Аз се радвам да ви поздравя с добре дошли в третата ни финална вечер на нашия тридневен маратон. Отново искам да припомня, че структурата не беше случайна. Първо се погрижихме за нашето тяло и здраве. След това погледнахме в дълбочина нашите вътрешни душевни процеси и сега сме готови да положим основите на бъдещото начало. Надяваме се това да бъде едно стремглаво и енергизирано начало за предстоящия есенно-зимен период. Аз се казвам Мирка и съм сертифициран треньор по личностно развитие, експерт по семейни отношения, радетел на здравословното и пълноценно живеене в посоката, в която ни е приятно и се чувстваме удовлетворени. Вярвам, че мога да поведа предимно жени, но и мъже в посоката, в която те да изградят своя собствен комфортен, уютен живот, наравно с всички останали. Ще се радвам на силното ви участие тази вечер. Вземете си максимума от нас двете. Пожелавам успех и Натали, ти си. Благодаря. Мисля, че правилата на играта няма нужда да ги повтаряме и все пак с две думи да се изслушваме, да не се прекъсваме. Разбрахме се да си говорим на ти. В моя модул сте добре дошли с въпроси по всяко време. Може да ги пишете в чата. Преди да представя моята тема, да представя себе си с две думи. Системен коуч. Аз съм Наталия, системен коуч. Системен коуч означава, че ментално, емоционално и физическо здраве са в хармония. Освен това, човек се разглежда не само като система, но и като част от взаимодействието си с системи, като колегиална система, семейна система, партньорска система и така нататък. Тоест, във всички тези взаимодействия, в цялата тази комуникация се разглежда човешката личност и неговата устойчивост, неговата хармоничност, неговата цялостност и автономност. Това най-накратко за системен коуч, защото имаше такъв въпрос. И така, темата, която съм ви подготвила за днес, за първата част на третия модул, това е темата за комуникацията. Вчера си говорихме за конструктивната, за градивната комуникация с самите себе си. А днес ще обърна внимание на комуникацията с другите и какво можем да направим, за да бъде тя ефективна, за да бъдат хармонични нашите отношения. И така. Искам да ви поканя да напишете какви са вашите очаквания, когато чувате темата комуникация. Просто всеки да напише нещо, което го вълнува, него специално, конкретно, защото за мен е важно да разбера и да бъда достатъчно гъвкава да ви дам най-доброто и подходящото за вас от тази тема, която е океан. Така че ще се радвам, може да се включите и с камера и с микрофон, да кажете какви очаквания имате, какви желания, какво искате да разберете за комуникацията. Така, има ли някой, който иска така, как да комуникираме с токсични хора или с токсични партньори? Окей. Защото предполагам, че знаете, една от експертните ми теми е освобождаване от токсични връзки, от нарцистични личности, от контакт с нарцистични личности, как да се дистанцираме от тях.
Така че мисля, че ще мога да кажа и няколко думи по тази тема. Записвам си. Така, какви други желания има? Да бъда разбрана от другите, Жулиета. Често ли имате усещането, че не ви разбират? Здравейте! Не, аз имам предвид в комуникацията си с хора, защото по-скоро срещам полюсни хора, с които си говорим, но не намираме общ език по някои от темите. Било то като приятели, като партньори и така нататък. Но Тоест, не е много често. В момента ми се случи последната ми връзка м- с партньора, но до сега не ми се е случвало да имам проблеми с комуникацията. М- Нито с приятели, нито с гаджета или с хора край мен. мгм, полюсни партньори. Така ли? Да, Бихте което ли, бихте ли малко разяснили, за да разбера по-добре въпроса, смисъл, как, какъв смисъл влагате в полюсни партньори? Да, здравейте. Надявам се, че ме виждате. По принцип, нали, съм човек, който много лесно комуникирам и завързвам приятелства в живота си и много бързо усещам хората, но ми се случи да вляза сега в такава връзка, в която някакси не съм разбрана от партньора си и усещам, че при нас няма комуникация, която да ни свърже да останем разбрани един с друг. Мгм, Може би така, аз го разбирам. И затова смятам, че на мен нещо ми липсва в изразяването или не знам точно, за да мога да го кажа по начин, за да бъда разбрана правилно. мгм, окей. Вие пробвали ли сте, когато кажете нещо на партньора си, да го попитате той как ви е разбрал? Да Да, го преразкажа със свои думи? И да. забелязвате, че... И забелязвам, че сме много различни като хора и не намираме допирната точка помежду си. Мгм, мгм, мгм. Или общото, което така да е баланса, или за което да се хванем и двамата. Разбирам. Добре, мисля, че във вашия конкретен случай просто за конкретния ви казус трябва да поработим конкретно, но все пак бих могла да кажа няколко думи в тази посока. Какво пречи на комуникацията в двойката и какво може да се направи? Така, смятате ли, че това би ви било полезно? Да, за в момента да, мисля. Мгм. Тук виждам Десислава. Как да си върнем увереността след токсична връзка? Добре, тук да, това е малко в друга тема, в темата за токсичните партньори, токсичните връзки. Необходимо е да се работи с самооценката, с личните граници и да се работи конкретно с коуч и с терапевт в посока отработване на травмите. Но ще се опитаме да кажем и няколко думи за комуникацията с токсични партньори. Така, и за увереността, как да си я върнем. М, Така, имаме ли други очаквания, други желания? Така, оставам още няколко секунди да напишете какви очаквания имате. Мога ли аз да кажа? Краси съм. Разбира се, разбира се. Мгм. Според мен комуникацията трябва да е взаимна. А, много е хубаво, когато от самата комуникация с другия човек
можеш да научиш нещо, да бъде интересна, да бъде приятна, да се чувстваш щастлив, че си говорил с този човек, че си разговарял, че сте разяснили теми, може да са трудни теми, може да са някакви мечти. За мен е най-важно да бъде взаимна. Това, което аз разбрах, че в моята комуникация с моя съпруг говори много добре отворените въпроси, които ги споменахте с нощи. Аз започнах да ги практикувам днеска на няколко пъти и наистина го виждам, че с тези отворени въпроси, да, аз успявам да видя какво той мисли. Аз съм много екстравърт, отворена, а той е по-затворен човек. Значи, тази ситуация много добре май работи това нещо. Иначе с кратките въпроси е само да или не, но с отворените да, приятно е. Бих допълнила само, че бихте могли да пробвате просто да си говорите на определени теми, нищо, че предполагам сте отдавна заедно или колко време сте заедно? 10 години. 10 години. Въпреки, че има връзки, които са дълго време, дългогодишни връзки, бихте могли, примерно, да го попитате какво считаш ти за изневяра или какво считаш, какво мислиш ти, по какъв начин си представяш, как ти усещаш любовта, как разбираш, че те обичат или как искаш да бъдеш обичан. Да, И да си имате такива разговори, така ритуални разговори ги наричам аз, примерно в началото на връзката и но през няколко месеца от връзката. Мисля, че това също би могло да сплоти връзката, да я направи по-разбираема и да създаде близост между партньорите. Това иска да кажа, да бъде взаимна, да има уважение, респект към човек. И да, и пак да си държиш на твоите граници е хубаво. Нали, не непрекъснато да се съгласяваш, а да си казваш и мнението, но с уважение. Да. Така е, да има договаряне, показване на граници, но всъщност в договарянето е майсторството и изкуството. Така, какви други очаквания имате? Иска ли някой друг да сподели какви очаквания, какви желания има спрямо от темата за комуникацията? И сега, за да се настроим, няколко реши, може да напишем методи на активно слушане. Георги, благодаря. Записвам си. И за да се настроим на темата, ще започнем с едно малко упражнение. Именно имате около 2 минути всеки да напише обратна връзка, ето сега, когато каже старт, на близък или значим за него човек, важен за него човек, просто кратка обратна връзка и да го изпрати съобщението. Или ако в момента не може да го изпрати, защото гледа от устройството, от което иска да напише съобщението, да го напише на малко листче и който е готов, ако иска да сподели как се е почувствал, и така че имате 2 минутки. За това имате ли въпроси към задачата да напишете кратка обратна връзка на близък, значим, важен за ваш човек и да изпратите съобщението? И който е готов, би могъл просто да сподели какво му дава това упражнение или тази задача.
Здравейте. Лошо или добро? Имате предвид обратната връзка ли? Ми, ще говорим за обратната връзка. Ще говорим за обратната връзка. Да бъде искрено и да бъде с цел изграждане, с цел подобряване, т.е. по-скоро позитивно, да. Всъщност, когато си говорим за обратната връзка, ще разберете, че дори когато имаме препоръка към другия или бихме искали да му дадем знак, че той с нещо би могъл да коригира поведението си или да помисли над нещо, което ни е наранило, е важно да го направим по един много елегантен, дипломатичен начин. Всъщност да покажем ценене към другия, да покажем уважение към другия, уважение на чуждото мнение, разбиране, че той е различен, има други ценности и в същото време да му кажем искрено нашата обратна връзка, да му дадем нашата обратна връзка. И това ще бъде така наречената техника сандвич, която ще ви споделя. Ако ви е интересно, разбира се. И така, аз не искам прекалено много да говоря, за да не преча на 2 минути, в които вие пишете съобщението си. Който е готов, може да сподели. Как беше за него това упражнение. И така, докато вие пишете, аз ще ви споделя моята обратна връзка или къде улових себе си, че също не обръщам понякога внимание на детайли. Примерът е съвсем пресен. Ние всяка вечер след наши общи събития с Мирка се чуваме и имаме фидбек среща и след всеки маратон се чуваме и виждаме и след всеки наш лайв и си споделяме какви са ни хайлайтовете, какви са ни препоръките, т.е. даваме си обратна връзка. Това си е наш ритуал. И снощи след маратона се чухме и бяхме толкова, така, аз специално бях в моята енергия, бях много заредена, чувствах се прекрасно, бях така развълнувана и всъщност пропуснах да и благодаря за съпорта, за подкрепата, за това, че тя през цялото време е до мен, че през цялото време успя да намери начин да напише в чата книгите, които аз препоръчах и изобщо тази подкрепа, този технически съпорт, това присъствие духовно, физически, емоционално, на всички нива. Аз това го пропуснах и едва тази сутрин ни дадох обратната връзка. Ето, че се улових, че тук за обратната връзка е нещо много важно, да умеем да намерим момента. Обратната връзка се дава не след 10 години, не след 5 дена, не след 7 дена, а в сравнително кратък срок. И по принцип обратната връзка е едно от нещата за важните показатели, правила за добрата обратна връзка, тя да бъде желана. Така че ето, дадох ви, направих самопризнание, така че ако някой друг иска да направи самопризнание за своята обратна връзка, може да го направи, имате възможност. Това упражнение може да го приемете просто като един вариант да се върнете в комуникацията тук и сега, да се върнете в момента тук и сега, хората, с които общувате и да им дадете заслуженото признание или един вид да им кажете виждам те, приемам те, признавам и зачитам твоите потребности, внимание и уважение. Всъщност
Всъщност това упражнение е начин ние отново да покажем на другия, понеже често забравяме, по една или друга причина да му покажем, че го забелязваме и че той е значим за нас. Това беше всъщност и целта на упражнението. Така. Ако някой иска да се включи и да каже нещо за обратната си връзка или как е било това упражнение за него, с удоволствие да заповяда, може да се включи на камера, може да си включи звука. Лично аз като комуникационен коуч препоръчвам да даваме обратна връзка, и то позитивна обратна връзка, благодарност към хора, които са значими за нас. Може да бъде с една малка бележка, може да бъде с един СМС, може да бъде с кратко съобщение, може да бъде с една песен, която обича нашия партньор или приятел, или с статия, която, примерно, статия за комуникацията, която би могла да го заинтригува. Просто да дадем знак. Да, аз съм далеч или отдавна не сме се чували, но аз мисля за теб, аз те ценя, важен си ми, ти си значим за мен и така. Това е просто една препоръка, естествено, както препоръките, така и мнението, можем да ги приемаме като подарък. Тоест, ако някакъв подарък човек не иска да вземе, той просто не го приема, нали така? И така, има ли някой, който иска да сподели как се е почувствал при това упражнение, да сподели обратна връзка? Ако не, ще започна с моето изложение и с възможността да задавате въпроси. Мгм. Искате ли да започна с темата? Напишете ми плюсче да знам, или просто някой пише и да го изчакаме малко, или иска да се включи с микрофон. Напишете ми само едно плюсче да знам дали да започна. Все пак бих искала да дам достатъчно време с вашето темпо да отговорите на... Мгм. Ами аз бих се включила. Да, слушам. Ами, това, което аз написах, е добро, нали? И позитивно. Доста често ми се случва, по-скоро искрените неща, които не ми допадат в някои хора, не мога да ги напиша, не мога да ги кажа. Просто има някаква бариера, но в повечето случаи си казвам, нали, извличам най-доброто от това, което получавам, макар и примерно, образно казано, да е лошо, но общо взето казвам винаги доброто. Примерно, мога да дам пример, да кажем, бяхме се разбрали с моя приятелка или моя приятел, сега няма да назовавам точно, да излезнем, но той каза, не мога, нямам възможност, нали ще пътувам някъде и аз казвам, добре, ама примерно вече от един месец, нали, ми излиза с тези оправдания и ми да, ама аз сега не мога да, нямам възможност, някой друг път и аз казах, добре, нали, благодаря ти, когато имаш възможност, тогава, нали, Мгм. ще се срещнем, ще излезнем и така нататък. В такава връзка, нали, никога не го нападам, не казвам, че примерно лъжеш ме, оправдаваш се, имаш други по-важни ангажименти. Аз съм на последно място, нали? Това примерно искам да го кажа, но не го казвам, защото и аз не знам защо. Всъщност, винаги казвам, добре, нали, благодаря ти, когато имаш възможност, най-вероятно в момента ти е натоварено и така. Мгм. Затова ви попитах дали лошо или добро, защото ми е много лошо, ми е много трудно да кажа на някой, ти си такъв, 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 нали, защото Ами просто по не принцип, може да излезе от когато... мен. Да, Трудно да, е, да. трудно е, нали, това забелязват и в мои други приятели, че те примерно са вулгарни, назовават нещата с истинските имена, колкото и да са гадни, аз не мога.
просто не може да излезе нещо лошо или Да, така. тук става въпрос, нали, тук има няколко компонента, разбирам. Когато говорим за обратна връзка, е важно да проверим нашето послание към другия. И това послание трябва, както казахме, когато искаме да дадем обратна връзка, добре да попитаме, искаш ли да получиш моята обратна връзка. Да. И тук е важно да проверим дали другия е готов да я чуе. Може ситуацията да е прекалено емоционална, прекалено стресова, може да бъде всичко. И да не е подходящ момента или да има емоционален пик, за който си говорихме вчера. Затова е важно да проверим. Проверяваме посланието. И след това стигаме до това, което вие току-що споменахте, за формулировката, именно TC. Тези формули, значи за фидбек, даването на фидбек, на обратна връзка е изключително важно посланието да бъде аз формулировка. Аз се чувствам тъжна или аз се чувствам разочарована, но в никакъв случай да няма ти. Това не функционира. И това е всъщност един сигнал, че тук обратната връзка не е окей, просто не е окей. Така, проверяваме също така дали нашето послание е на място. Както казах, не трябва да са минали 5-6 години и тогава да се сетим как някой не ни е поканил на рождения си ден, примерно, или знам ли какви причини може да има хората да имат нужда да напишат корективна обратна връзка. Така, т.е. непосредствено трябва да бъде обратната връзка след дадена случка, така да се изчака известно време и да се попита, т.е. да не е минало прекалено много време, трябва да бъде конкретна и трябва да бъде градивна. В този смисъл, когато зададохте въпрос позитивна или негативна, тя трябва да бъде конструктивна, градивна. Т.е. другия, след комуникацията с вас, тук мисля, че и Краси го спомена, да се чувства добре. Да не се чувства съсипан, да не се чувства с подрязани крилца, да не се чувства унищожен, подложен на някаква критика, на упреци, на обвинения, които всъщност ние не знаем, може и да не е вашия конкретен случай, но в други конкретни случаи, ако някой откаже и не желая да съобщи каква е причината да откаже, но това не означава, че няма време за нас, просто наистина може да е ангажиран. Ние трябва да се научим както да казваме думата не, така и да приемаме думата не, ако имаме естествено стабилна самооценка. Обратната връзка, и тук ще започна малко отзад напред моя план, защото започнахме с обратна връзка. Така, само да прочета коментара на Русица, когато не дам обратна връзка, а тя е негативна, вътрешното усещане е неприятно. Когато намеря подходящия начин, веднага в мен олеква. И вътрешното усещане ми е лакмус, дали съм намерила точния баланс между моите граници и чуждите, дали съм се пренебрегнала аз или обратното, докато не се чувствам добре, продължавам да търся хармониране с събеседника. Да, тук е много важно да имаме вътрешна искреност и да имаме ценене на нашия събеседник и ценене на нашата потребност да споделим с него онова, което ни е разтревожило, разочаровало или което бихме искали да се подобри, ако имаме някаква препоръка. Тук имам предвид обратна връзка както на работното място, така и в житейски план, в личен план. И само един малък екскурс, именно обратната връзка, един подходящ начин, който би могъл да ви помогне и да подобри със сигурност вашите отношения. Това е така наречената техника сандвич. Представете си сандвича. В горната част обикновено е добре първите 3 изказвания да бъдат 3 положителни изказвания. Примерно, хареса ми структурираността на твоята презентация, ако е в професионален план. Темата, която ти засегна, беше актуална, беше интересна за мен. И третото нещо, което ми е харесало, пак да бъде конкретно. Примерно, хареса ми
че добави статистика, за която аз не знаех, примерно, и която за мен беше нещо ново. Ето 3 положителни изказвания при техниката сандвич. След това средния пласт е всъщност това, което бихме искали да... Тоест, нашата критика, но тя е опакована под формата на препоръка. Тоест, онова, което смятаме, че може да бъде подобрено в комуникацията или в дадено, в случая дадена презентация, ние искаме да му помогнем на нашия колега следващия път да направи презентацията си още по-добре, да му дадем една обратна връзка, да му дадем една друга перспектива. И в тази наша конструктивна критика ние всъщност се опаковаме под формата на препоръка. Какво би било, ако следващия път слайдовете на твоята презентация вместо 20 са примерно 15, защото съм чела статия, че повече от 14-15 слайда не могат да се възприемат от човешкия мозък и вече го натоварва. Примерно. Тоест, аргументирате и вашата препоръка. И накрая завършваме пак с обобщение. Представете си сандвича, така че завършваме с като цяло твоята презентация беше интересна за мен и ми помогна да видя нови перспективи в темата. И по този начин, когато сте дали тази обратна връзка, вашия колега не остава с усещането, че се е провалил, че се е изложил и че е направил голяма глупост, а просто си казва: да, ето, имам конкретни предложения, конкретна препоръка, нещо конкретно и всъщност вие самата препоръка трябва да бъде конструктивна и полезна, да носи смисъл. Напишете ми плюсче, ако този малък екскурс ви е допаднал и може да продължим нататък. Естествено, може да допълните за обратната връзка. Тя е много важна в комуникацията, обратната връзка, и тук става въпрос за комуникацията както в личен, така и в професионален план. И така, продължаваме. Благодаря за плюсчетата. Продължаваме нататък. Именно какво пречи на комуникацията? Тук молбата ми е всеки да напише, всеки, който иска, разбира се, какво според него на него му пречи в комуникацията. Просто нека да изхожда от своя личен опит. Какво според вас пречи на добрата, на ефективната комуникация? И по този начин, когато напишете какви са вашите трудности или къде смятате, че са пречките във вашата комуникация, бихме могли така по-конкретно да работим и да има индивидуален смисъл, вътрешен смисъл този маратон и тази част от модула, свързан с комуникацията. Няколко иска, нека да напише. Благодаря за плюсчетата. Докато вие пишете какво пречи на комуникацията, само ще цитирам Вацлавик, който казва: не можем да не комуникираме, всичко е комуникация. Много е важно, двете страни на комуникацията са важни, важно е посланието, важно е как го кодираме и как го разкодираме. Така, когато бъда пренебрегвана, така пречи ми моята емоционална чувствителност. Аз съм директен човек и се опасявам да не обидя някой, като споделя мнението си. Така, когато се чувстваме пренебрегвани или когато се страхуваме от неодобрение, когато имаме тази фобия, това означава, че бихме могли да поработим в посока стабилна самооценка. Така. Онова, което пречи на комуникацията, могат да бъдат и
Може да бъде и липсата на самоуважение. Защото кога се обиждаме? Ние се обиждаме, когато нашите очаквания не бъдат удовлетворени. И тук възниква въпроса, когато се обиждам, моите очаквания реалистични ли са? И да си зададем този въпрос, да анализираме ситуацията и да видим какъв човек стои срещу нас, дали това е един съзнателен човек или манипулатор, например. Защото тук, както виждам, когато бъда пренебрегвана, ако срещу вас стои един манипулатор или една личност, която е нарцистична, това е много често се случва. И тогава вече комуникацията трябва да се има предвид, че имаме работа с токсична личност. Така. Имам други усещания. Съм тип Грундик, т.е. дълбоко умислена, дълбока, емоционална, много правилно, да. Тук, значи, на комуникацията може да попречи, или вие така ако правилно разбирам, емоционалните състояния. Нашата емоционалност понякога, ако е много силна, много интензивна, тук не говорим в категория добро и лошо. Тук говорим за интензивност на емоциите. И тогава, ако реагираме в емоционалния пик, когато нашата емоция е на върха, тогава наистина могат да се получат недоразумения, могат да се получат така, неловки ситуации и така. Това би могло да пречи емоционални състояния или прекалена радост, както беше примера с мен. Аз вчера бях така много превъзбудена и развълнувана и в комуникацията си пропуснах нещо много важно. И така, емоционалните състояния, стреса или прекалена радост могат да попречат на комуникацията. Така, съдя за хората по себе си и се старая да променя това, защото всеки човек е различен. Да, благодаря за това споделяне. Тук на комуникацията може да пречат нашите стереотипи, някакви такива изградени представи как трябва да се държи определен човек, примерно как трябва да се държи мъжа с мен, какво поведение трябва да има и така нататък. Много е важно да отчитаме индивидуалността на нашия партньор и всъщност да му дадем и да си припомняме винаги това златно изречение: искам да съм права или искам да съм щастлива. Или искам да съм прав или да съм щастлив. Защото тук е много важно да разберем, че другия има други ценности, че той е един друг свят, че той е една друга вселена. Така може на комуникацията може да пречи манипулативното поведение, когато комуникацията не е на ниво аз съм окей, ти си окей, когато нямаме win-win ситуация, когато единия от събеседниците иска да доминира, да контролира ситуацията, да се налага, тогава комуникацията не може да бъде транспарентна. Това пречи на комуникацията, тя не може да бъде открита. Това е манипулативното поведение, затова много често си говорим при токсични връзки. Искахте да ви кажа няколко думи за това. На комуникацията пречат и нашите защитни механизми. Обикновено те се включват точно когато някой ни посочи с пръст и каже ти си егоист, ти си еди какъв си, и всичко това може само да разруши комуникацията. Също така на комуникацията пречи избягването на конфликти. Когато си мислим, че ако не влизаме изобщо в конфликти, ще си живеем щастливи и ще си заметем боклучетата под килима или ще си скрием главата в пясъка. Конфликтите могат да бъдат много полезни, когато са направени със съответната култура. Тоест трябва да има култура на конфликта. Имам и определена лекция за това.
Също така говорихме, че на комуникацията пречи прекаления контрол и доминиране. Мгм. Какво още може да пречи на комуникацията? Когато не сме се подготвили за дадена комуникация достатъчно добре. Примерно, когато ни предстоят, например, важни разговори, вчера споменахме разговор с шеф или разговор с човек, който за нас е много значим или представлява някакъв авторитет за нас, тогава може да има притеснение, тогава може да има а, така, някакво детско желание да се харесаме непременно и така нататък, т.е. да не сме спокойни, да не сме отпуснати. Тук предлагам да се правят много дихателни практики. Една практика се сетих, ето, практиката пеперуда за успокояване, когато се потупвате така с ръцете, нали, искахте една практика, която много бързо можете да правите и бих ви я препоръчала. И как да се подготвим за дадена комуникация? Първо, естествено, важно е да знаем долу-горе колко време ще бъде тази комуникация. Ако сме с любим човек и трябва да говорим нещо важно, е добре да бъде на неутрално място. Хубаво е да бъдем необезпокоявани от другите. Нали, всички тези физически пространствени неща трябва да ги имаме предвид. Освен това, да се подготвим каква е нашата цел за този разговор, да имаме пред очите си тази цел, за да бъдем фокусирани върху собствените си емоции, какво ние желаем, какви са нашите ценности, какъв би бил най-добрият изход от ситуацията и какъв би бил най-негативният принос за нас и да се научим да се договаряме. Много е важно да имаме цел и яснота и да бъдем далеч от контрастното черно-бяло мислене. Мирка имаше специална лекция за това, лайв за това, за черно-бялото мислене. По принцип, черно-бялото мислене без нюанси пречи на комуникацията. Така, ако нещата ги възприемаме твърде лично, това също пречи на комуникацията. Когато преувеличаваме, ето тук е много важно да си помислим дали не преувеличаваме значимостта на дадена ситуация, да я хиперболизираме и да я правим хиперзначима. И тогава просто и ролята на тази ситуация в живота. И тук ще ви дам една много малка и кратка практика, може би ще ви бъде полезна. Примерно, ако имате дадена ситуация, да кажем някакъв на работното място, някакво недоразумение и вие много се тревожите, вие сте много обезпокоени и се чуете как да се успокоите, просто си задайте въпроса: след 5 години ще си спомням ли за тази ситуация и тя ще има ли същата тази важност? Тук, нали, е важно да релативираме. Така, виждам въпроси. Какво да правим и как да постъпим, ако човек от среща не иска да комуникира на дадена важна тема? Говоря за мъжа ми. Тук става въпрос, да, това е една от пречките в комуникацията, табуизиране на теми, избягване на теми. Тук е важно да се разберат какви са причините, дали вашият партньор или събеседник, в случая вашият мъж, се чувства достатъчно безопасно, ако говори на тази тема. Трябва да се разбере каква е причината да го има този момент. И да се създаде доверие. Така. Освен това, тук имаше желание на Георги да говорим за методите на активно слушане. Това също е важно за комуникацията. Искам да ви дам няколко важни отправни точки. Може би някои от тях ги знаете. Вчера говорихме за отворените въпроси. Много е важно да разберем какъв е светът на другия. Как може да се случи това, да разберем света на другия? Давам ви нещо, което би могло да ви помогне. Представете си, че другия е извънземно. Вие нищо не знаете за него. И подхождате към него с интерес.
А ти какво мислиш по този въпрос? Как ти разбираш, примерно, почивката? Какво е за теб почивката? Какво е за теб да се срещнем с приятели и да празнуваме? Как си представяш ти нашия съвместен живот след 5 години? Къде искаш да бъдеш или какво си пожелаваш да правиш след 5 години? Къде искаш да бъдеш след 5 години? Защото такива въпроси имат за цел просто да построят мостове между вас и вашия събеседник, да разберете как функционира той, какви са езиците на любовта, които той говори, как той разбира любовта, как той разбира изневярата, как той разбира предателството, как той разбира ежедневието, как си представя почивката. Много често знаете, че всъщност липсата на комуникация или недоразуменията в комуникацията водят до разрушени бракове. И това е една от главните причини за разпадането на браковете. Липсата и недостатъчната комуникация. И така, т.е. да подходим към другия с интерес. Това имах предвид да си го представим като извънземно, да си кажем, така ли функционират нещата при теб? Да бъдем любопитни към него, с любопитни детски очи, дори брака ни да е 10 години, 15 или 20. И да умеем активно да слушаме. Какво значи активно слушане? Има различни методи, отворени въпроси и когато нещо не разбираме или когато има някаква дефиниция, както например дайте ми обратна връзка, да зададете въпроса ти, какъв смисъл влагаш в това? Тоест да зададем уточняващи въпроси, защото много често ние си разбираме нещата така, както е нашето възприемане. Знаете, че представете си, човека, той си има своите филтри на възприятие. Тези филтри, ако си представите, че зад мен има една библиотека с различни книги, примерно, с различни дискове и така нататък, всъщност моето световъзприятие се предопределя от всичко това, което аз съм натрупала с годините. Това са родителски модели, това са стереотипи, които съм видяла в детството си. Това са книгите, които съм прочела, образованията, които имам, езиците, които говоря, междукултурната ми компетентност, интеркултурната ми компетентност или липсата на такава. И затова е много важно да се изслушваме. И тук виждам коментар на Мирка. Когато се отговаря на въпроса с въпрос, да, това си е малко тип манипулативен вариант. Тук ще кажеш, да, благодаря ти, но нека да те помоля да ми отговориш на въпроса. Тук много често това се използва при токсичните личности и при нарцисистите. Това те го умеят прекрасно. Те са наистина фокусници в това отношение. Така че уточняващи въпроси. Правилно ли те разбрах, че ти искаш този уикенд да не се видим? Окей, аз тогава ще се срещна с приятелки. А не да зациклим изцяло фокуса да е върху другия и ако случайно сега нашата приятелка и нашия важен, значим за наш човек откаже, ние да изпаднем в криза. Тук е много важно нашата суверенност, нашето самочувствие, нашата самооценка и да си кажем, аз имам достатъчно ярък и интересен живот и мога да си направя уикенда прекрасен. Благодаря. Това няма нужда да му оказваме. Просто казваме, да, благодаря, че ме предупреди на време. Моля те и за в бъдеще да го правиш, за да мога да си направя аз моите планове. С благодарност и с любов. И с чувство за хумор, там където нищо не помага чувството за хумор. Така говорихме, имаше въпрос за активното слушане. Да, казахме отворени въпроси, умението да конкретизираме, умението да даваме обратна връзка. Правилно ли разбрах? И когато не сме убедени, че нас са ни разбрали, да кажем, би ли ми предал с твои думи това, което ти чу? Това винаги има смисъл, така другия се чувства важен.
Това е още един трик да бъдете, не трика, как да кажа, препоръка как да изградите харизматичност. Когато дадете възможност другия да покаже кои са неговите ценности, кои са неговите важни неща, кои са водещите му теми, какви са неговите приоритети, да проявите интерес наистина, както ви казах, представете си, че то е едно извънземно. И ви искате да разберете неговия свят. Така, времето напредва. Какво още имаше въпроси за токсичните партньори и как да комуникираме с тях? Комуникацията с токсични партньори, изобщо токсичните връзки са, затова така се наричат, те са разрушителни. Те са разрушителни за нашата психика, съответно водят до психосоматика, водят до физически и емоционални сривове. За жалост и колкото по-дълго човек се намира в контакт с токсични личности, особено с партньори, толкова по-трудно се измъква, толкова по-трудно се освобождава, толкова по-трудно се възстановява. Това държа да го кажа абсолютно категорично. И просто ако човек живее с илюзията, че един нарцисист ще се промени, просто да забрави. Такива случаи не съществуват. Освен ако в мини случаите, когато нарцистичната личност сама реши да ходи на терапия, която трябва да бъде дългогодишна, изключително дълбока и сам да вземе решение за това, да го пожелае и да го направи. Не само бла-бла-бла. Такива случаи познаваме много. Когато общувате с манипулативни личности, онова, което може да се случи, там комуникацията е абсолютно деструктивна, там липсва конструктивен диалог, там е детската позиция, там е прехвърляне на чувството за отговорност, прехвърляне на вината върху другия, прехвърляне на отговорността върху другия, пак детската позиция. Имаме обвинения, имаме упреци, имаме газлайтинг, т.е. внушава ви се вашата собствена неадекватност, т.е. че вие трябва да се съмнявате в собствените си чувства, емоции, в собствения си свят, в собственото си възприятие на света. Имаме триангулация, вкарване на трети личности в цялата констелация и чрез тях се внушават отново разни негативни неща. Говорим, след като е минал ляв бомбинга, периода на медения месец, захарното шоу, периода, в който са ви издигнали на пиедестал, за да могат да ви свалят долу, да ви обезценят. След като сте станали зависими от цялото това шоу, от всички комплименти, романтики и така нататък. И след това започва вашето обезценяване. Там комуникацията е абсолютно деструктивна. Невъзможността на нарцистичната личност да се извинява истински, това също трябва да го имаме предвид. Невъзможността да даде адекватна обратна връзка, липсата на емпатия, липсата на саморефлексия. Така че, ако желаете да изграждате комуникация с токсични партньори, на първо място се погрежете за своята безопасност и тук на всички нива безопасност. Погрежете се за вашата самооценка. Погрежете се вие да преработите вашите травми, вашите страхове от миналото, да бъдете цялостни личности и това ще се случи единствено и само ако се дистанцирате от тях. Но изборът е ваш. Изборът е напълно ваш, просто там комуникация, конструктивен диалог няма. Така че много от хората, които задават въпроси, се чувстват неразбрани и пренебрегвани, много често те са в подобни манипулативни отношения. Обикновено от такива клиенти идват въпросите. И така. Има ли още някакви въпроси, на които не съм успяла да отговоря? Защото
вече 1 час изтече, първият модул, т.е. първата част на модула за комуникацията изтече и ще дам след малко думата на Мирка с нейната тема. Ако има въпроси, може да ги зададете. Деси е задала въпрос, нарцисиста способен ли е да манипулира и терапевта си? Аз мисля, че може. Мгм. Не, че терапевта не го разбира. Общо взето, малко терапевти се наемат да работят с нарцистични личности. Как да надвием нарцисист? Надвиване, не знам в какъв смисъл задавате този въпрос. Това, което най-много може да го заболи, е когато вие сте успешни, независими, цялостни, щастливи и живеете в мир със себе си. Това може да се случи единствено и само когато не сте в неговата клопка. Илюзия да вярваме, че нашата любов ще спаси нарцисиста, че е достатъчно да спаси връзката. Илюзия да вярваме, че той ще се промени. Естествено, той използва много манипулативни практики, инструменти, може да бъде изключително харизматичен. Това много често са много интелигентни личности, могат да бъдат изключително интересни, забавни, да бъдат наистина вау. Въпросът е, че там той през цялото време си пожелава любов, цял живот търси тази любов, идеализира любовта, но такава идеална любов няма и всъщност се получава един такъв механизъм, че той идеализира вас, идеализира любовта, после вижда реалността, да, реалността е такава каквато е и след това, както ви е качил на пиедестала, ви сваля и след това идва утилизацията, той ви изоставя, той си тръгва, напуска ви, може дори без да каже защо, или пък методите топло-студено, идвам си, тръгвам си и така нататък. Идва, извинява се и общо взето тези извинения, тези покаяния са само с цел да ви вкара в следващия цикъл. Обещавам, че вече няма да правя така, обещавам, разбрах колко значиш за мен. Всичко това е част от неговия репертуар, от неговия нарцистичен цикъл, но за тези, които имат желание да работим конкретно за токсични връзки. Мирка, би ли ми прочела само коментара, извинявай, че го загубих. Би ли ми направила тази услуга, ако На обичаш? Лола. Да. И когато не го търсим и не желаем контакт с него, полудява. Пуска ни кукички след раздялата и ако поддадем отново, ни срива и унижава. Само изисква без да дава нищо, освен тормоз. За жалост, точно това е част от манипулативното му поведение. Просто той самият търси любовта, търси идеализацията, вижда, че не може да я намери и продължава да търси една неспокойна душа, която всъщност разрушава. И използва хората като ресурс. За него хората са ресурс, функция, начин за удовлетворяване на неговата потребност от любов. В същото време той не е способен на емпатия, съответно не е способен на истинска любов. Това е псевдолюбов, адреналинова любов. Много често е подменена с ревността и така нататък, но за това можем да си говорим. Влизаме в друга тема. С удоволствие бих отговорила на всички ваши въпроси. В TikTok имам всеки ден видеа по тази тема. Освен това, много често правя и лайфове на тази тема. Правим с Мирка много лайфове по различни теми, които ви интересуват. Просто не бих искала да отнемам много от времето, за което сме се договорили днес. И така, за токсични връзки може да си говорим. Имам авторска програма за това как за 3-4 месеца може да се справите с токсична връзка. Така че ако някой желае, мога наистина да бъда полезна в това отношение. И така, последният коментар пак, защо така... Мирка, може ли да ми помогнеш, ако обичаш? Да, на Русица. Градивният въпрос е към нас самите. Каквото и да прави другия, ние защо сме с него? Точно така. Всъщност с това бих искала и да завърша. Благодаря ти, Русица, за това допълнение. Къде е моят фокус? Къде съм аз? Кои са моите ценности? Какво е важно за мен? Къде искам да бъда след 5 години? Искам ли да бъда в тази връзка след 5 години?
Искам ли да съм изтощена, искам ли да съм уморена, искам ли да ме манипулират, искам ли да бъда в този стрес. Да, вярно е, че тук има адреналин и много често тези връзки са интересни, защото там имаме всички тези емоционални врътки. И в един момент, когато една жена или един мъж попадне на един нормален партньор, си казва, колко е скучно тук. Но тук и така. Така че да си зададем въпроса защо сме привлекателни за подобни личности. Тук може да бъде не само партньор, може да бъде приятел, приятелка, колеги и така нататък. И да си зададем въпроса какво можем да преработим в себе си, за да спрем да привличаме такива личности, които са разрушителни за нас. Повярвайте ми, разрушението на абсолютно всички нива. И тук хората, които са преминали през такива връзки, могат само да потвърдят. Напишете плюсче дали сте съгласни с мен, просто за да знам дали така. Така че, когато разберете, че привличате подобни личности и за да спрете да ги привличате за в бъдеще, начинът е да преработите детските си травми, да се обърнете към себе си, да поставите фокуса върху себе си, да върнете себе си на себе си, да работите за конструктивна, отворена, открита, искрена, изграждаща комуникация, диалог с себе си и с другите, да бъдете в диалогичен режим, в любов с себе си и към себе си, ценене на другия и наистина да изградите стабилна самооценка. И така искам да благодаря за участието, да благодаря за обратната връзка, за плюсчетата, за въпросите, за активността. И давам дума на Мирка с нейната тема, която съм нетърпелива да я чуем. Всъщност тя е много важна. И така, Мирка, заповядай, защото времето тече. Благодаря. И аз ти благодаря. Изключително важна тема. Разбира се, всички теми, които засегнахме в този маратон, са изключително важни. Аз отново ще кажа, преди да продължа с моето изложение, че не случайно модулите бяха подредени по този начин. Именно след като се погрижихме за здравето си, си дадохме някаква отправна точка, как да се грижим повече за здравето си и да се храним балансирано, осъзнато и да вкараме повече движение и здравословни навици в ежедневието си. След това обърнахме внимание на нашия духовен свят, на нашите вътрешни ресурси и опори, които да ни служат като източник на увереност, на самооценка, на добра комуникация. Днес си говорихме и за това. Е време да построим нашето ново начало. И за да ви дам малко отдих и да преминем плавно към следващата тема, за да можете да се настроите, ще ви припомня една любима приказка от нашето детство, а именно приказката за трите прасенца. Спомняте си, че първото прасенце си направило една бърза къщичка от слама, защото нямало търпение. Обаче какво се случило? Злият вълк издухал къщичката, а всъщност в образът на злия вълк това са препятствията и трудностите, които ние срещаме по пътя си. Другото прасенце си построило бърза къщичка от дърво, защото също нямало търпение да изгради едно устойчиво жилище. Отново вълкът с малко повече усилия успява да разруши неговата къща. И накрая третото прасенце влага много повече време и усилия, за да построи един солиден дом от здрави тухли, които да могат да устоят на външните въздействия. И приютява другите две прасенца. Ако кажем, че това са другите му личности, и говорим тук за личности, нашата припряност, нашето бързане да влезем в живота, да се гмурнем в живота, да влезем в междуличностни отношения, да влезем в партньорски отношения, да си намерим работа, да започнем една стабилна градивна работа, да започнем бизнес и да започнем да печелим от този бизнес, да опитаме от всички сладости на живота. Това е първото прасенце. И малко от второто. Нямаме търпение и се гмурваме с главата напред. Но вярвам, че нашите два модула, които минаха до тук, ще ви дадат малко повече материал за размисъл и ще се опитате да изградите една по-стабилна и солидна основа, която да продължи и да стабилизира вашата осъзнатост. Защото това е баланса, който ние търсим в себе си и това са тухлите, с които ние ще изградим солидната си защитна стена срещу външни влияния. Това са границите,
казването на не, отговарянето на не, приемането на не, емпатията, комуникацията, обратната връзка, всички тези прекрасни неща, за които си говорихме до момента. И сега пристъпваме към най-важната част, а именно как да продължим от тук нататък. Започнахме с домашните. Домашните са една от градивните тухли, с които ще работим, защото ако само трупаме знания, без да предприемаме конкретни действия, знанието изтича. Може би сте чували за мозъкът на студента. Той е като тоалетното казанче, за изпит се пълни, след изпита се изпразва. За съжаление, по същия начин се случва и с курсистите, когато посещават различни семинарни упражнения или четат книги. Те се напълват със знания и след като приключи семинарното упражнение до седмица 2-3, за съжаление, знанията изтичат. За да не изтекат и вашите знания, ви препоръчвам да бъдете достатъчно активни, да пишете домашните, които вече заложихме, и да построите своята солидна основа. Днес ще се научим точно как се пишат тези домашни и как да чертаете устойчиви градивни стратегии за развитието си от тук насетне. И за да ви бъде максимално полезен този маратон, ще се радвам да пристъпите сериозно и към последното домашно, което ще възложим в края на днешната ни среща, за да извлечете максимума. Вчера започнахме един разговор с Георги, преди да започне нашата среща, а именно, че си поставяме цели, но някак си не стигаме до тяхната реализация. В повечето случаи хората казват, че не им достига мотивация, не им достигат сили, не е тяхното. Не са имали късмет, не са имали подкрепеща среда. В повечето случаи това не е вярно. Безцелното шляене или безцелното лутане води до разочарование, загуба на време и чувство за неудовлетвореност. Ако искате да постигнете нещо в живота, да получите нещо от живота, вие трябва да знаете точно какво конкретно нещо желаете. И ако всички знания, които сте натрупали през годините, не ги превърнете в конкретни действия, те няма да дадат резултат. И точно това ще направим тази вечер. Ще се научим как да пишем целите си така, че те да дават конкретни резултати. Нека да направим едно упражнение, преди да преминем към теоретичната част. Ще помоля да се отпуснете. Ако имате къде да се облегнете на стол, облегнете се назад. Поемете дълбоко въздух и бавно го изпуснете. Отново, поемайте дълбоко дъх. Бавно го изпуснете и отсетете как напрежението от вас изтича. Продължете да дишаме. Ще дишаме няколко пъти. Отново дишваме дълбоко. Издишваме, усещаме как тялото ни се отпуска. Ние сме леки и въздушни. Но сме тук и сега. Усещаме пръстите на ръцете, усещаме пръстите на краката, усещаме дори върха на косъма на главата. Дишаме. Сега си представете живота, който искате да водите. Вашата цел. Къде се намирате? Огледайте се около себе си. Дишайте дълбоко. Кой е до вас? Ако се протегнете, кого ще докоснете? Около вас светло ли е и приятно слънчево или мрачно и неприятно влажно? В далечината ви чака вашата цел. Как изглежда тя? Ярка и привлекателна или студена и недостижима? Дишайте дълбоко. Каква според вас трябва да е първата крачка, която ще ви отведе към целта? Готови ли сте да я направите? Имате ли всичко необходимо, за да стигнете до тази цел? Има ли кой да ви помогне по пътя? Знаете ли какво трябва да направите? Дишайте дълбоко. Готови ли сте да тръгнете и да приемете това предизвикателство? Какво чувствате в себе си? Нетърпение да предприемете това пътешествие или страх и несигурност? Дишайте. И сега отворете бавно очи. Върнете се тук и сега.
Ако имате конкретна цел, ще се радвам да я запишете в чата. Какво видяхте, какво ви привлече, към какво сте готови да тръгнете. Ще се радвам да видя вашият отговор. А ние ще продължим нататък. Когато си поставим цел, видяли сме, тя ни привлича. Изпитваме вътрешен порив да последваме тази цел. Това не е достатъчно. Защото това, което видяхме във въображението си е представа. Ние си представяме, че нещо там ще е хубаво или нещо там ще е много трудно. Това е нашата представа, която може да се базира на негативни убеждения от миналото, които да ни плашат, или припряност, както беше с първите 2 прасенца. За да няма неприятни изненади по пътя, е добре да се подготвим. Да речем, тъй като за съжаление не виждам нито една ваша цел, ще използвам една за илюстрация. Например, ако желая да правя по едно екзотично пътешествие на година, Тайланд, Марокко, Исландия, Аляска, норвежки фьорди и така нататък, искам да правя по едно екзотично пътешествие на година. Това е чудесно, защото съм видял много хубави снимки, слушал съм разкази на познати и приятели и искам и аз да правя такива неща. Да простя на определен човек и да сме заедно отново. Добре, ще коментирам това малко по-късно. Защото това е повече в духовен аспект, но също е възможно да се постигне. Имаме тази цел да правим по едно пътешествие. Какво трябва да направим, за да се превърне то в конкретна цел? Първо трябва да намеря фирма, която организира подобен тип пътешествия. След това да видя каква е сумата. Дали тя е по моите сили. Мога ли да си го позволя това нещо? Ако не мога да си го позволя, трябва да започна да търся начини за финансиране. Дали ще започна да заделям от заплатата си, дали ще помоля някой да ми помогне. Или ще намеря партньор, с който да поделим сумата. На следващото място, след като съм видяла коя е фирмата, определила съм сумата, видяла съм какви са датите, на които се организират подобни събития, трябва да го разпределя така в графика си, че да си освободя време. Дали да взема отпуск, дали така да организирам бизнеса си, че да си отворя тази възможност. На следващото място, ако имам деца и няма да ги взема със себе си кой да гледа децата, или ако не ми се пътува сам, дали мога да си намеря партньор, с който да пътуваме. И не на последно място, да си припомням, че това е моята важна цел и нищо друго не е по-важно от нея. Препоръчвам да си го сложите на пин, дали това ще бъде на телефона или ще си го сложите някъде на таблото на желанията, да виждате тази цел, защото човек, когато не вижда, за съжаление забравя. Знаете го това нещо, далече от очите, далече от сърцето, далече от ума. Така че дръжте го на видно място, за да ви напомня и да не забравяте, че трябва да заделяте средства или да организирате времето си така, че да можете да посетите тази дестинация. И това вече се превръща в конкретна цел, не е някакъв мираж или някакво намерение за някога си. Това е конкретно нещо, върху което започвате да работите. И вече нямаме безцелно лутане в пространството от цели, а имаме нещо конкретно, към което ще се стремим. Това ще ни дава енергия да се задвижваме, да работим, защото това е нашата цел. И ние ще я оплътним със съдържание. След малко ще говорим как да напишем целта по-конкретно, за да бъде тя по-изпълнима и още по-достъпна. Освен когато това, което всъщност ще ни движи и ще ни води към тази цел, е голямото искам. Значи, ако кажем, ще се опитвам да ходя на едно приключение в годината, това веднага ни отвежда към, ако ми се отвори възможност. Но това не е цел. Това продължава да бъде намерение. Когато искаме нещо, трябва да го кажем ясно и категорично искам. Както Катерина сподели с нас, Красимира, извинявай, че иска да облече тези дрехи и да изиграе този танц. И то след конкретното време, за което ни сподели, тя го иска това нещо. И аз усещам в нея енергия, което ще й помогне да реализира това намерение. И другото, което е, ако само ще опитвате, по-добре не започвайте. Защото когато казваш, аз ще опитам, ти си даваш вратичка, през която да избягаш. Ако ти стане прекалено трудно, ако е твърде непосилно за теб, ако твърде голяма цел си поставил пред себе си, ти си оставяш вратичка и то не се получиха нещата. Аз казвам, че не си положил достатъчно усилие или не го искаш достатъчно. И тук сега ще направя една малка препратка към мотивацията. Дали наистина мотивацията движи пътя към целта или целта те мотивира да го направиш?
Тук е малко спорно, като яйцето и кокошката. Аз бих казала, че първо е целта и вече целта провокира мотивацията. Обратното е. Първо си поставяме цел и тя ни държи мотивирани, докато я постигнем. Но за да можем да бъдем мотивирани, трябва да се научим на няколко неща. Тук аз ще дам около 4-5 опорни точки, които ще ви държат мотивирани и фокусирани. Това, което Наталия казва често, къде е фокусът? Фокусът е редно да е в целта. И за да можете да си поставяте цели, аз малко тръгнах отзад напред, но защото виждам, че времето ни притиска, за да можеш да си кажеш силно, ясно и категорично искам, трябва да си приоритет в живота си. Това, което ви каза Наталия вчера, това упражнение, сега ще го заимствам с 7-те приоритета, за които говорихте: партньор, здраве, работа, кариера, може би ще изпусна някои, приятелства, хобита, интереси, аз, самия себе си. Вие ги подредихте вчера. Това ще ви послужи и при писането на цели. Виждате, че нашия маратон е изключително структуриран и последователен. Ще се върнете към това упражнение в свободното си време и ще си спомните за целите. И когато искате да пишете цели, е много важно те да не бъдат прекалено много, защото това са 7 приоритета. Не можете да работите върху 7 цели едновременно. Това ще ви доведе до състояние на бърнаут. Никой не може, айде да не е никой, но много малко хора могат да поддържат такава висока енергия, че да работят по 7 цели едновременно. Затова, когато се върнете към тези 7 приоритета и се чудите от коя цел да започнете, вземете 3, които са с ниско число. Вие по една числова трябваше да напишете колко време отделяте на въпросния приоритет. Вземете 3, на които сте сложили ниска стойност и започнете от тях. Това ще бъдат вашите първи 3 цели, върху които ще работите. Дали това сте вие самия, дали това е вашата кариера, приятелства, здравето, партньорът ви, личното ви време. Вие ще видите по това, което сте написали във вчерашното си домашно. Определихме, че целите ще бъдат 3. Ако са по-малко от 3, няма да имате достатъчно хъс. Няма да сте достатъчно, така ще го кажем, мотивирани да действате. Ако са прекалено много, повече от 5, тогава ще бъдете твърде изморени. Затова запомняме числото 3 и не се впускаме в грандомански очаквания от самия себе си. Не изискваме прекалено много от себе си. Моля ви, бъдете щадящи и любящи към себе си. Избрали сте си тези 3 цели. Сега ще се научим да ги пишем по така наречения модел SMART. SMART е абревиатура с английски термини, които аз няма да използвам, но ще си ги запишем на български. SMART модела включва: целта трябва да бъде специфична или конкретна. След това трябва да е измерима. На следващо място достъпна, достижима. На четвърто място релевантна. И на последно място за определено време. Ще ги изборя отново бързичко. Специфична, измерима, достижима, приложима и приложима, всъщност не приложима, релевантна, извинявайте, и за определено време. Сега ще разкажа малко повече за това. Ще избера най-лаконичната цел отслабване, защото по принцип много често се използва. Как ще направим смарт? Да отслабна не е цел. Това е представа. Цел е да отслабна с 5 кг. Минимум. Така на слуки го казвам, да отслабна с 5 кг. Измерима. Примерно, искам да отслабна с 5 кг, за да нося дрехи S, или ще ползвам отново Красимира, надявам се да ми разрешиш, за да мога да вляза в Belly Dance костюм. Това ти е измеримото. Значи, влезеш ли в този костюм, ти си окей, ти вече си го измерила, значи си постигнала целта си. Как ще го направиш? Достижима. Как ще го направя? Ти каза, че мисля, че калориен дефицит спазваш, изключила си захарта, не знам още какво беше, да, виждам, че имаш. Да, изключила си някои храни, минаваш в калориен дефицит и доколкото си спомням от домашното ти от онзи ден, 3 пъти физическа активност, доколкото си спомням. Да, чудесно. Добре, това прави целта ти достижима. Тоест, ти си поставила тези 2 подцели
хранене в калориен дефицит и повишено движение, за да можеш да свалиш въпросните килограми и да влезеш в това костюмче. Защо? Това е релевантно. Защо това за теб е важно? Ти каза, искам да участвам в това събитие и да танцувам бели денс. Доколкото разбрах, и на хора ще учиш хората, но искаш и бели денс да танцуваш на това събитие. Ето, това е твоята причина. Това е твоето голямо защо. Това е твоя мотиватор. Това е огънчето, което те пали и те държи в тази цел. Ще ни кажеш някой ден, надявам се, дали си успяла да го постигнеш, и си поставила срок. Сега не помня колко ти е срока, ама 3 седмици ли каза? Или 3 месеца, не помня. 3 седмици, 3 месеца, каквото си поставила. За 3 седмици е убийство, за 3 месеца е постижимо. Но ти имаш голяма цел, искаш да я следваш. Ето, това е смарт цел. Искам да отслабна с 5 кг, за да вляза в бели денс костюм, като мина в калориен дефицит и тренирам 3 пъти седмично, защото искам да участвам в това мероприятие, да изтанцувам кючек, и това ще го постигна за 3 седмици. Което е оптимално, просто така. Много висока цел. Но това е смарт. Ти имаш точно конкретни стъпки, които ще правиш. И това планче, което аз ви казах за Тайланд, това е в точка 3. В точка 3 си правите точния план как ще станат нещата. Калорийният дефицит как ще стане? Ще си носиш ли храна на работа? Вкъщи ли ще готвиш? Безглутенова храна ли ще ядеш? Без захар ли ще ядеш? Плодовете ли ще махнеш? Това е много важно. Как точно ще го направиш калорийния дефицит? Само на салати ли ще бъдеш? Протеиново хранене ли ще избереш? Има много различни неща, които ще трябва да решиш това нещо да го правиш. Защото да кажеш просто ще правя калориен дефицит е някаква мъглява представа. Веднага можеш да излезеш. Можеш да се сетиш. Мирка каза 3 големи хранения. Ако сложа протеините, това ще ме държи сита по 4 часа. Ще мога да си пия и водата. Значи това може би ще пробвам. Примерно ще следвам на Мирка тренировките, които качва в профила си. Ще правя тях. Какъв точно тип тренировки ще правя? Ако си правя просто, махане с ръце, това не е физическа активност, която ще ми помогне. Трябва да тренирам с тежести. Трябва да тренирам кардио. Трябва да, може би, ще искам да се срещна с диетолог, може би ще искам да се срещна с фитнес инструктор. Това ви е в точка 3. Как ще направите целта си достижима? Трябва да си направите план от 5 стъпки и не на последно място да си кажете, тази цел ми е супер яка, важна, и да си я сложа някъде на пин и да си я виждам. И да не забравям, че като отида на гости и като ми предложат торта, аз няма да изям тази торта, защото бели ден с костюма няма да ми стане. Но тази торта е много вкусна, но аз искам бели ден с костюма. И това вече няма да ви вкарва... Красимира, извинявай, че ползвам твоята цел, надявам се, че ми разрешаваш. Нямам друга, с която да работя, защото тази с прошката е малко по-специфична. И това ще тъй като всяка цел си има цена. За съжаление, всичко си има цена. Няма безплатен обяд, природата не обича празно, и ако ние изключим захарта, ако ние влезем в калориен дефицит, почти всички сладкиши ще ни изкушават. И на всяка крачка ще ни се яде сладолед, пастичка, баничка, питка и нещо друго, което по принцип ние си забраняваме. Но ако имаме голямото защо, тази цел, това ще прави пренебрежимо малко това, че ми се е ядяло торта, чудо голямо. Ще отидете, ще я помиришите и ще си кажете, ще те изям след 3 седмици, след 5 седмици. Няма проблем. Тук целта ще ви води и вашето голямо защо. В точка 4 релевантните цели. Ако не ви е достатъчно голяма целта, ако не ви е на сърце, ако това е така наречената външна мотивация, има някаква скрита конкуренция, има някакво скрито сравнение, има някаква завист, ако има някакво отмъщение, аз искам да се облека така, защото ще забия еди коя си в земята, това не е вътрешна мотивация и вие ще се откажете при втората трудност. Айде да не е при първата, но при втората трудност. Така че тук отиваме на също един много важен момент при писането на цели, а именно мотивацията. Защо го правя? И когато си правите визуализацията към целта, която ви показах в началото на разговора, наистина усещайте в тялото си. Дори тук Рени, която спомена за прошката, усети го в тялото си. Защо искаш да простиш? Защо за теб е важно? Какво на теб ще ти се случи, ако ти простиш? Ако ще получиш облегчение, ако ще получиш удовлетворение, ако този човек ще го припознаеш отново в живота си, ти ще простиш без проблем.
Но ако искаш да простиш, защото искаш да си добричка, защото искаш да те харесват, защото искаш да те приемат, ще срещаш съпротива. Така че това е вашата отправна точка. Вашето вътрешно усещане при визуализацията, когато си представите вашата цел. Ако срещате съпротива, това означава, че има някакъв нерешен проблем от миналото. Има някаква травма, има някакъв блокаж. Или просто нещо, което ви седи от детството, вие не сте го решили, сега се опитвате като възрастен да го отработите това нещо. Но ако усещате плавност, благост, покой, все едно, че се отпускате в спокойна вода по гръб, това означава, че това е вашата цел. И вие, ако имате някакви други препани камъни, трябва да си погледнете смарт модела. Дали добре сте си поставили целта, дали тя е конкретна. Сега за прошката, по отношение на прошката, Рени, ако ми позволиш да ти отговоря, за конкретика. Искам да простя на кого? Ти сама си отговори, нали? Не е нужно да ми пишеш. Искам да простя на еди кой си. Задължително уточняваш. След това трябва да го направиш измерим. Как ще разбереш, че прошката ти е била приета и че ти сама си го приела това нещо като състояние? Ще разбереш по вътрешната си нагласа. Ако изпитваш ненавист, ако изпитваш неприязън, ако се чувстваш фрустрирана, значи не си успяла да простиш. Ако чувстваш покой, значи си изпълнила задачата си. Достижима. Как да простиш? Ако вярваш в църквата, може да отидеш на църква и да запалиш свеж и просто да помълчиш. Можеш да си направиш визуализация, можеш да използваш водена медитация за прошка. Има такива в социалните мрежи. Така че можеш да потърсиш, можеш да работиш с професионалист, който да ти помогне да отработиш състоянието на прошка. Релевантно. Защо за теб е важно? Защо за теб е важно да простиш? И на последно място, за колко време искаш да го постигнеш? Защото ако го отлагаш във времето, това ще отлага страданието. Така че си постави време. 1 месец. 2 месеца. Прецени. Разпиши си тази цел и си задай много ясно и конкретно въпроса. Защо искаш да простиш? Защо за теб е важно? Как ще се промени живота ти, след като ти постигнеш своята цел? И това ще ти помогне да го направиш. Ако имате други въпроси или цели, които искате да обсъдим, ще се радвам да работим в конкретика. А сега ще обърна малко повече внимание как да останем мотивирани, защото вече казах, че мотивацията идва след целта. Целта, тя се поражда като желание. Тя идва малко като осеняване изведнъж. Но започвайки изпълнението на целта, ние се чувстваме мотивирани, защото в нас се акумулира адреналин и се отделят хормоните на щастието, защото ние се чувстваме супер ентусиазирани да направим това нещо. Но като мине така нареченото влюбване, както говорихме за нарцисиста love bombing, ние сами си го правим за себе си, защото сами се манипулираме, сами се надъхваме. Сега си казваме, ти можеш, аз ще го направя, ще бъде супер, ще бъде много яко. Това си е жива манипулация върху себе си. Но изведнъж, така като видим колко става трудно, че се протака във времето, че може би целите, които сме си разписали, не отговарят много, не са много реалистични и почваме да губим малко или много мотивация. Ето как да я поддържаме. Можем да използваме тази визуализация, за която говорих, да си я направите на запис. Вие може да си запишете тези въпроси, които аз ви задавах, към себе си и да си ги слушате. И тази визуализация да я правите, за да се формира нова невронна връзка, са необходими между 21 и 35 дни. Така че всяка вечер, в продължение на този период, може да си пускате визуализацията на слушалки или просто да си пускате една и съща музика. Музика, която ви кара да се чувствате уверени и да ви стимулира да си вършите задачите по целта. Пускате една и съща музика, не сменяте музиката, избирате си една и всеки път, като кучето на Павлов, когато си пуснете тази музика, тя ще ви подсеща за вашата цел. И ще ви връща отново в онова състояние на love bombing, което сте имали в началото. Друго, което можете да правите, е така нареченото писмо до себе си. Като пишете писмо до себе си след времето, което сте си поставили. Примерно, искам да постигна целта си за 3 месеца. И си пишете писмо до себе си в 3 форми. Аз, ти и тя. В аз форма пишете така. Примерно, сега ще взема една тривиална цел. Искам да отслабна с 5 кг, за да вляза в онази прекрасна рокля, с която ще бъда
много секси на сватбата на моето бившо гадже. Пример. Много тривиална цел, но мисля, че много симпатична. И пишем така. Аз успях да постигна целта си. Чувствам се прекрасно в тази рокля. Изглеждам много женствена на сватбата на моето бивше гадже. Всички ми правиха комплименти, а той ме изпиваше с очи. Примерно. От ти форма. Ти постигна своята цел. Изглеждаш прекрасно в тази рокля. На сватбата беше много женствена, получаваше много комплименти и бившето ти гадже не спираше да те изпива с очи. И от тя форма, от трето лице, тя изглежда страхотно, постигна целта си. В тази рокля е неотразима. На сватбата изглеждаше прекрасно, всички правиха комплименти, а бившото й гадже не спираше да я гледа. Тези писма ги пишете на хартия, а след това, за по-голям ефект, можете да ги запишете отново на диктофон на телефона си и по същия начин да си ги пускате всяка вечер в продължение на 21 дни или сутрин, когато имате повече време. Ако можете и сутрин и вечер, в продължение на 21 дни и това ще ви поддържа мотивирани и ще ви води към целта. Освен това, можете да се включите в групи с вашите интереси. Ако целта ви е отслабване, да се включите в групи за хранене, хранителни режими, диети, спорт, от такъв тип групи. Ако целта ви е пътешествие, да се включите в групи за пътешествия. Ако целта ви е да развиете бизнеса си, в групи за бизнес. За да можете хем да поддържате нивото си на знания, хем да можете да обменяте връзка с другите участници. И по този начин да създавате комуникации. Това ще поддържа мотивацията ви по-голяма. И какво още може да поддържа? Да, не на последно място може да работите с специалист в областта, в която искате да работите. Може да е фитнес инструктор, диетолог, лайф коуч, ако е свързано с личностно развитие, бизнес консултант, финансов консултант. Зависи каква е целта ви. Ако има някаква конкретна цел, не пропускайте да я запишете, за да можем максимално да работим в днешната среща. Полезна ли ви информацията до тук? Ще се радвам да сложите плюс. Добре, благодаря. Виждам и палчета на камера. Чудесно. Откривате ли до сега някаква слабост в тази посока, за да не можете да покривате целите си или да поддържате мотивацията си постоянно? Къде усещате слабостта си? В писането, благодаря. В писането, в мотивацията, къде по-скоро виждате слабости? Или в спецификата на целите си? Къде? Къде се усещате по-неуверени? Добре, докато вие мислите за слабостта, аз, например, също доста трудно се научих да пиша конкретни цели и желания. Отнеми малко повече време. Моята слабост е, че съм много нетърпелива. Да, времето за изпълнение, Жулиета, в смисъл такъв, слагаш си прекалено кратко време, не можеш да прецениш времето. Аз виждам слабост в приоритизирането, с много цели работиш. Да, това също е изключително важно. Да, слагаш си твърде кратко време, в такъв случай няма никакъв проблем. Когато сте си дали време, писали сте своята смарт цел и първоначално сте си сложили 3 седмици, 5 седмици, 1 месец. Няма никакъв проблем, когато наближи изтичане на времето, да си направите ревизия. Никой не е безгрешен. Още повече, ако почвате нещо, което никога не сте правили до сега, вие няма как да знаете колко време ще ви отнеме. Затова си направете ревизия. Казах го в самото начало. Бъдете щадящи към себе си. Подхождайте с любов и нежност. Вие сте човешко същество. Вие не сте робот, вие не сте машина. Имате и други съпътстващи ангажименти, които са домакинска работа, служба в работата, партньорски отношения, толкова много неща, с които да работите. И си поставяте и конкретна цел за вашето лично развитие. Така че направете си ревизия и преценете. Ако трябва да сложите време, пренапишете целта си и увеличете времето. Ако не ви стига времето, което да отделяте на тази цел, прегледайте си другите задачи. Откъде може да вземете? Може да вземете от срещи с приятелки, може да вземете от допълнителна работа в службата, може да вземете от домакинската работа. Вижте откъде можете да си вземете малко време, за да добавите към целта, която в момента ви е приоритет. И тук се сещам за една хитринка, която забравих. Когато си поставяте примерно 3 цели, казах, нали, да използвате упражнението с приоритетите, с ценностите, аз правя така.
Имам цели, които са ми супер дългосрочни, даже бих казала безсрочни. Това ми е личностното развитие и време за семейството. Това са ми безсрочни цели. Към тях аз добавям още една. Това да правя, например, добавих коучинга. Добавям още една здравословния начин на живот. Добавям още една физическата активност. И се фокусирам върху тази, която ми е най-трудна. В момента най-трудна ми е коучинга. Това ми е най-трудната цел в момента. Тя ми отнема най-много време. Затова съм се фокусирала върху нея, а другите са ми второстепенни. Аз там полагам усилия, но фокусът ми е в най-важната ми цел. Когато аз понапредна в тази цел, вече започна да се чувствам като в свои води, че плувам като риба във вода, окей, ще позасиля примерно физическата активност. Когато там видя, че нещата са окей, направила съм си тренировките, тренирам без проблем, спазвам си времето за тренировки, няма проблем. Тогава пък ще засиля храненето. Не поемайте нещата едновременно, защото нали знаете принципа за дините. 2 дини под една мишница, се ще изпуснеш едната. Така че наистина, когато имате проблем с времето или целите ви нещата не се получават, и тук където каза Русица за приоритизирането, винаги мислете кое ми е най-важно. Къде ми е фокуса? Какво искам да постигна по-напред? И това, което ще ви движи, е вашето голямо защо. И когато се изморите, защото човек неминуемо се измаря, не се отказвайте. Станало ви е прекалено трудно. Добре, починете си. 2-3 дена седмица, нищо няма да се случи за този период, за една седмица. Погледнете нещата отстрани. Какво се случва, ако не преследвате тези цели? Как се чувствате? Всичко окей ли? Живота ми не е свършил, или пък е много трудно, или пък изпитвате една тревожност, ами аз сега, ако не полагам усилия, тази цел ще се срине. Наблюдавайте, дайте си време да го наблюдавате това нещо, разсейвайте се с някакви други приятни занимания, четене на книги, срещи с приятели, отидете някъде на почивка и си дайте време да наблюдавате нещата отстрани. Срива ли се живота ви, ако тази цел не се изпълнява? Никога не забравяйте, че вие сте диригента. Вие пишете тези цели, вие сте творец на собствената си съдба. Най-важното е да започнете да пишете. Да пишете целите си, защото ако само ги мислим, те се размиват. За съжаление, съвсем наскоро четох, че в мозъка ни, дори в момента, минават над 60 000 мисли. Тъй като ние евентуално сме фокусирани или вие сте фокусирани върху моя глас и моят образ, успявате за да задържите 1, 2, 3 конкретни мисли. Но ако се разсеете дори за секунда, тук става пълен хаос. Затова пишете. Пишете ги, дръжте ги на видно място, докато се научите и най-вече дръжте на фокус тази цел, която ви е най-трудна, която ви е най-нова, където трябва да натрупате най-много ресурс, най-много знания. Добре, имате ли въпроси, защото аз съм подготвила една задача за вас и съм готова да ви я възложа. Но преди да ви я възложа, ви давам възможност да попитате нещо конкретно, което примерно съм забравила да кажа, защото много съм бързала да ви кажа всичко. Добре. Сега ще ви разделя на стаи. Надявам се да успея. Това ми е първия маратон, така че бъдете така емпатични. Ще ви разделя на стаи. Вие тук сте 12 човека. Значи ще направя 4 стаи по 3. 3 е добре, мисля, че е хубаво число. Днес е съединението. Да се поздравим с този празник. Съжалявам, че забравих. Ето сега вие ще се съедините в екипи и ще направите смарт цел. Изберете си, аз ще ви дам няколко варианта. Значи може да изберете здраве, може да изберете самооценка, семейство, примерно финансова независимост, пътешествия, женственост и грижа за себе си. Изберете си цел и я направете смарт. Аз сега ще ви припомня, надявам се, че всички си записахте 5 стъпки, но аз ще ги припомня отново, тъй като не знам дали ще мога да вляза в стаите да ви ги кажа лично. Целта трябва да е специфична, т.е. какво точно искам да постигна. Измерима. Как ще разбера, че съм го постигнала? Достижима. Какви стъпки трябва да предприема, за да го направя? Релевантна. Защо ми е важно да го направя? И за определено време, мисля, че това е ясно. За колко време смятате, че ще се постигне тази цел? Ще ви дам време, надявам се, че ще успея да не
препъна в собствената си задача. Ще ви дам около 15 минути. Мисля, че ще ви бъде напълно достатъчно. Изберете си, моля, един говорител, след като ви върне обратно в централната стая. Нека той да ни каже каква е вашата цел и да ни прочете смарт модела, за да не губим време. Надявам се, че всичко е ясно. Ако мога да влизам по залите, ще вляза да помагам. Така, сега ще се опитам, дано да нямаме проблеми. Така. Да, виждам вече как ви е разпределил. Отварям стаите. Не знам какво